Чакай, чакай. И аз бързам. Всички бързаме. Снимай го, бе! Ще го се малко назад, бе! Къде да се изтегва, бе? Как се изтегва, бе? Малко влиза, бе! Малко ще държа малко! Полете, бе! Не тръпни се, бе! Хайде, карай, какво беше? Не ще върви малко, бе! Хайде, хайде, ляво, бе! Махни се ръка, да казвам. Спри, бе, човек. Какво искаш, бе? Спри, бе, човек. Спри, ти казвам. Спри за малко. Няма да пипаш тук. Добре, де, няма да пипам. Хайде. Ай, Костов! Хайде, аз се замах отпуската, сега отивам да взема довиждане с момчета и заминавам малко, нали? Всичко хубаво, приятно. Нали? Давай! Заминавам! Ще липсвам за известно време! Чао! Чакай, картичка, вече! Всичко ли взех? А, да. Защо не бачкате ви, бе? Рекохме да видим каква кола си купил. Може, гледай я! Мога да те повозя слонова кост, бяла! Радио имаме! Бяла прашна. Ало, шофьора! Шофьора на таксито! Чакай, къде отиваш ти, бе? Къде отиваш ти, бе? Защо?
Бъди спокоен, ти няма да го изпусна. Хайде, момчета, лека работа. Хайде, Да бачка тя и да ни се избягали. Горане да ги стягаш. Хайде. Ама... Ама в това костюмче... Мога и за дипломат да мина. На началник смяна мязаш в него, Спас. Какъв началник? Цял ден... Не разбирам! Айде! Айде! Айде, момчета! Айде! Всички ли отиват на море? Дай една цигара сега. Може. Как се набутах в тая лудница? Чакай, ти е с филтър. Давай, че изпуснем самолета. Давай, ама ще нацелуват от студени. Давай. Ти знаеш какво казал един директор на секретарката си? Нашия завод казал, стана истинска лудница. Защо казала секретарката? В лудницата поне началниците са нормални. Какво искаш да кажеш? Вижте. Защо ти да не си началник нещо? Може и да не съм. Ама 10 дена ще си поживее като крал. Като кой крал, например? Например, като шведския. А не може ли като английската кралица? Айде, много говориш. Добре, бе, мътваме. Така. Карай. Ало, другарю, търсиме бригадата на Горан Ботев. Защо бе? Ние сме бригадата. Да видим дали ще приемат този хубосник. Влезте. Аз вече говорих с другаря Ботев. Щом си говорил, не е ли много малък? Дали е малък, не знам, ама ни от дума разбира, ни от бой, бе, брат. Те увлича се. Ясно. Имаш ли нещо да добавиш? Пешо! Чакайте малко. Да кажи добър ден, като дойде човек. Добре. Ей, ами багажа, бе. Кой багаж? Как кой? За какво се мутахме толкова време? Ето го. Ама в това костюмче можеш да ме вземеш за дипломат, а? Не ги разбираш ти тия работи, ами нас се почерпи. Айде. Готов ли си? Ами, Тръгваме. както кажеш. Хайде. Какво става? Айде. Давай. Ами ако се скъса някой въже? Няма да се скъса. И аз не трябва да се качвам там. Ти как мислиш? Добър ден. Заповядайте. Добър ден. Добър ден. Добър ден. Ще летим ли? Разбира се, ще летим. Ами ако мястото е заето? Другарката си стои там навънка и няма кого да попита човек. Пушите ли? Не, благодаря. Ами я тогава ми кажете, какво работите? Нищо не работя. Ясно, вие сте студентка. Аз съм работник, ама квалифициран. Ако някой не ви познава, може да каже, че сте... Дипломат, нали? Ами не, по-скоро инженер. Така дете, нашата работа е безстои си инженерска. Сега отивам да похарча парите си от последната си рационализация. Извинете, седнали сте ми на местото.
Бюрото не ми казаха, че местата се заемат предварително. Може, но ако обичате, преместете се на отсрещната седалка, защото на моята приятелка й става лошо и... Ясно? Нали? Така кажи, така кажи. Заповядайте. Заповядайте. Благодаря, аз съм пушач. Това е за да не ви приуше. На мен самолет не ми прилушава. Я, дайте един бомбон, щом реда е такъв. Моля. Грация. Да. Не ви харесва тая горещина сала. Ще вали? Бъркал си професията ти. Само си за директор на метеорологична станция. Благо, до вечера щяло да има забава. Мама му стара, с това вечерно училище не мога да заведа жената на едно кино. Франце! Айде! Добре, да, идвам. Добре, Работев. Идва един канцеларски плъв и каза, че те търсили по телефона от къщи. Като свърши работа, направо от дома. И що има извиках? Абе, виках, ама високо. Висок. Нали каза да не се качва? Казах, ама... Поема, какво се е случило? Търсили го нещо от къщи. Горане! Горане, дай ми 10 лева да заплата, моля те. Сега ли намери да искаш? Що, какво? Бране! Ще ме караш ли? Сядай! Какво стана? За вас уроци няма ли, бе? Бяхме на кино. Аз съм се научил по всичко. Ами, Вичо? Вичо, той се скри, понеже получил още 2 двойки по аритметика и по граматика. Добре дошъл. Добре заварила. Добър ден, тата. За какво си ме търсила по телефона? Вичо получил 3 двойки. Вие сте луди хора, бе. Мен главата ми помнала от работа. Те си играят на телефон. Боричко, малко ли ще повтаря класа? Да повтаря. Като няма акъл в главата, да повтаря. Ела тук.
Стига си чувъркал мотора. Да повтаря. Да не искаш аз да отида да уча вместо него. Ще го науча аз него, като му продам колелото. Ти ще видиш, като го продам. Стига си чувъркал мотора. Стига си чувъркал мотора. Ако не бях ти се обадила, кой знае кога щеше да си дойдеш. Аз се разправям, потънали сме в работа до гуша. Тя своето си знае. Ти си купила нова жилетка? За 11 лева я взех. Я. Като го напердаша, ще му дойде къла в главата. На той отгоре и ще се крие. Кой знае какво ще излезе от Данчето. Шестици само носи, всички я хвалят, ама няма достойство. То с това направил. Он ли не знам какво казал? Като микрофон. Говори Радио София. Ще ги напердаше и двамата. Защото и двамата нямат достойство. Заповядайте. Довиждане. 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 Синорина! Морето! Една бланка, моля. Заповядайте. Луксозна. Добър ден, другар, как е работата? Върви ли? Да имате нещо така специално като за мене. Няма места. Индиецком дизел. Как така няма? Всички стаи са предварително резервирани. Mein Gott, das ist zu viel schon. Предварително. Ja, bitte, Fräulein. Ало, Балкан, Ich möchte das Zimmer Няма ли haben. свободни Das места? Zimmer ist schon vorbestellt. Другарко, нямате ли от тия предварително резервираните ли? Как Не, казах? нищо нямаме, нищо не мога да направя. Bitte, Fräulein, ich bezahle in Dollar. Махай се от тук с твоя долар, бе, долар. Един момент, Bezahle in почакайте, Dollar. Марио. Имаме един апартамент, свободен, но струва скъпо. 12 лева. Дайте го веднага, моля ви се, другарко. Аз не търся сироти. О, mein Gott, das ist Хотел Созопол. Пречите на снимката. Дръпнете се, моля ви, Ясно. моля ви се. Ясно, ясно, ясно. Митко, придружи другаря до апартамент. Да. Дайте да ви нося багажа. Няма нужда. Моля ви се. Няма нужда, бе. Аз не съм чак толкова важен. Добре. Екстра, браво. Да. Така. Добре. Ей. Ама 10 дни ще си поживее като шведския. А? Довиждане. Довиждане. Приятно прекарване. Мерси и на тебе всичко хубаво. За какво ми са? Мама, хайде. Ясно.
Yes, yes. Айде да къде? Разваление. Работи. Стига си подскачал. Много смешно. Много смешно. Ще пиеш ли нещо? Да пием. Дали тази вечер имаме случай? Яно, дай една чаша и на Вичо. Той тази вечер е заслужил. Аз не пия ракия. Защо бе, Вичо? Ти вече не си малък. Да, но не съм и голям, аз съм само на 12 години. На твоите години аз ходех по 8 километра пеш до града. И всичко, каквото изкарвах, го давах на баща си. На здраве, Вичо. На здраве, ама аз да не съм луд да хода пеш 8 километра, като има трамвай. А пък аз имам и колело. Да, има трамвай. Пък ти си имаш и колело. Пак ли бе? Пак. Всичко трябва да се гледа. Живота не е само шега. Той ще каже какво да се гледа. Макс Хилс Бортен, госпожа Бенемое и госпожа Мари Уишнайдер, придружени от другарката Кичка Танчева, посетиха 120 градина в комплекс. Стига бе! И ти стига си циврила. Ми какво? Айде, щом не ви се гледа, лялите да спите. Какво? Какъв тих труд, бе, другарю? Днес на строежа докараха един такъв кубусник. Ти ще си втория. Какви сте ярошовци, тук, бе? А? Какви сте ярошовци? Яно! Яно! Това ли? Какви сте ярошовци? Те ме питам. Де ще ги знам аз какви са пък ти? Я ги виж, на хора не приличат. Я тук, бе. Какви сте чогловици тук, бе? Я виж какви приятели има сина ти. Те не са ми приятели. Ами какви сте? Това са Битълс. Какви? Битълс. Битълсите! Ще ги науча аз тия! Работи? Татко, я виж Вичо какво носи в училище. Носи ги в училище и се фука на папите. Фука се на папите си. Я на тук, бе. За двойки ордени не дават. Нито пък за клеветене. Стига, ма! Тата, ама днес не бях виновен за двойката по аритметика. Да не би аз да съм виновен. Тя ми даде толкова трудна задача, дето никой не можа да реши. Даже и Данчето. Да, защото бях разсеяна. Ти ще ми кажеш на мене. Дали съм паднал от небето? Не си, бе, тата, ама виж. Опитай се да я решиш. Я да видим. Ето. От тук. Един колокран издига на 120 метра височина. Един колокран издига на 120 метра. Няма такъв кран. Аз, когато е трябвало да ги решавам тия задачи, съм ги решавал. И няма да ме занимавате с вашите глупости.
Хайде ви се приберете. Тата, тази задача никой не може да я реши. Ти да не се ядоса за това. Аз даже мисля, че и учителката, ако изправя на черната дъска, и тя няма да може да я реши. Ти да не се ядосваш. Аз ще си поправя двойката по граматика, по история и ще ми става само по аритметика. Ще видиш. Той е занаят, научи ли го вече? Ами, не съм. Кой знае? Защо ще те лъжи? Аз може и да не мога да решавам задачи. Но цял ден се трепи работа на 100 метра височина. Защото искам моите деца да се научат да си решават задачите. Абе, тата, аз мисля, че условието на тази задача беше сбъркано и тя нарочно ми го даде. Я виж какъв дънгалак си станал. Да те е срам. Да те изправят пред всички и да мълчиш. Все пак човек за едното достоинство живее. Ще ги поправя, ще видиш. Тата, ема, нали няма да продадеш колелото? Ще го продам. И колелото ще продам, и магнитофона ще продам. Защото нямате достоинство. Отиде да спиш. Какво става? Да не се е удавил някой? Няма такова нещо. Бъди спокоен. Колко вече са? Мерси. Айде, вида меня! Все заредено. Само штрак, типер и готово. Благодаря. Ето тук. На сянка. Примерно, ето. Спас! Маргарет. Маргарет? Маргарита, на български Маргарита. Фотоапарат. Смяна 2. Съветски. Хорош. Ами ти откъде си? Германия? Ами? Чехия. No. Англия? No. Ами откъде? Къде си? I'm Swedish. Швеция! Шведка! To swim. Морето? Yes. Хайде! Yes. Приятел, наглеждай ми часовника, моля се.
Рита. Ела тук. Ела тук към брега. Елате. Ела тук къде? Елай тук на плиткото. На плиткото ще покаже кучешката как плави. Ей! Я излизай, бе! Излизай! Слушай, приятел, виж къде Излизай! отива дълбокото. Излизай! Гледай, отива на дълбокото. Тя знае да плува, ти не знаеш да плуваш. Абе, карай излез. Вите, този чадър е мой. Свещеник. Чадъра е мой. Weiß nicht. Was нас ама ми свихте чадъра? Хайде, влачи. Махай се оттам, бе! Иди оттам! Ромце! Виж какво прави той едно, бе! Не така! Не така! Хайде! Бегай оттам! Ага! Ще ти дам аз на вас! Слизай долу, бе! Слизай се оттам! Благо! Слизай долу! Мишка, бегай оттам! Бегай, бе! Чуваш ли? Внимавай, бе! Лапак, Що е? що да внимаваш? Кой няма домашно? А? Ти имаш. Имам що? Ти? Бяха трудни, не можа да ги реша. Няма време. Да. Мислех като е края на срока и... Аха. И аз като него. Браво! Много хубаво. Седнете. Чиновете, поставите краката ми, нали знаете? Малко, Ти имаш ли домашно? ако нямам, щях да стана. Добре. Нека всички се уверим в това. Излез на дъската да напишеш задачата. Един колокран издига на височина 120 метра. Хаш 120. П равно на 500. Здравей, жена! Трябва да се гордееш с мене. Добър вечер. Добър вечер. Чули? Трябва да се гордееш с мене. Чух. Купи ли нещо за вечеря? Навсякъде беше затворено. Предполагах. Да не правиш икономии. Имахме много тежък ден на строежа, едва не закъснях за училище. Ти да не мислиш, че аз по цял ден се излежавам. Не се сърди, бе. По всичко имам шестици. Само по физика ми писала 5. И не ще оправя. Браво. Какво ще кажеш? Нямам какво да кажа. Само за себе си мислиш. Спомняш ли си от кога не сме ходили на кино? Забравих какво е това театър, пък за концерт, то да не говорим. После ти става криво, нали? Нищо не съм казал. То оставаше и да кажеш нещо. Ами имахме много работа на строежа, за това закъснях. Твоята работа е друга. Наспиваш си и ти минава, нали? Пък аз да нерви всеки ден, всеки час, непрекъснато. Моля ти се, закъснявам за работа без нежност. И всичко вкъщи лежи на моите ръце, на моите нерви. Така ли? Вече цяла седмица с тия нощни дежурства не мога да изпера. Добре, що ме за една пералня, ще я завъртя. Завъртия? Какво чакаш? Искаш непрекъснато да те подбутвам ли? Защо нито веднъж не се сети сам? Колко пъти си казал, дай да ти помогна? Кога да ти кажа? Сутрин, когато излизам, ти спиш. Трябва да те будя, за да ти кажа. Вечер, когато се прибирам, ти излизаш. Ние, кажи речи, не се виждаме. Аз ли съм виновна за това? Аз ли съм виновна за това, че ти не си учил, когато е трябвало?
виж какво има за ядене в хладилника. Кренвирши, яйца, каквото искаш. Ако можеш, завърти и пералнята. Аз тръгвам. Забравих си престилката. Здравей, Мишка. Здрасти. Какво има, малко? Народни песни изпълняват съвсем вокални групи от 5 часа и... Аз отивам. Ти стой тук. Няма да излизаш. Информационна музикална програма. В 8 часа предаване за малко. Аз отивам. Закуската ти е на бюфет. Той ще се я намери и без да му казваш къде е. Аз отивам. Къде? На игрището ли? На игрището. Провери, като ни вярваш. И така, дай ми стотинки назаем за рейс. Трябваше да те пусна пеша да ходиш до Кремиковците, да ти дойде акъла в главата. Али сега си играем на възпитание. Си играем! Добре, ще ги върна. Я го гледай ти него. Виж. Оправи си ризата. Чуваш ли какво ти казва майка? Чувам. Осведомителен бюлетин. Нашият календар. Слънцето изгрява в 6 часа и 53 минути и зарязва в 17 часа и 25 минути. Продължителността на деня е 10 часа и 36 минути. Кой е? Ти ли си? Купих мляко за закуска. И кифли. Няма ли да закъснаеш за работа? Хайде. Здрасти. Добро утро. Така. Какъв е този куфър, бе, Горане? Да не си бил на квартална вечеринка. Не, бе, я чакай. Магнет, чиман, бе. Не, на джабала е бил вчера. Много си се подмладил, бе, Горане. Големи завзети сте, бе. Какво танцуваш? Какво танцуваш? Кой? И ти не, бе, реших да го нанесе малко да си посвирим. Нали все плачете за културна обстановка? Ти не лепи там, бе. Аз само така. Само така. От тия магнитофони си дошъл на тези рече. Не пипе, бе, сега, как не разбираш. Горане, я ела да кажеш как се пуска, за да не стане някой. Много знам аз как се пуска. Бате Богу, Битълс! Стига с тия битълци! Ще дам аз на тебе едни битълци. Ще ги науча аз как тия битълци. Я, браво, Мишка. Ей, драгосък, ти си бил голям маестро, бе. Ей, поти го, ле! Хайде, бе, пионерите от кога чакат. Кой ще ги извежда? Заповядай се, другарко. Влезте, другар технически ръководител. Голяма бригада сме, голямо чудо, нали, Горане? Айде, стига. Айде, обличате се вече. Сестра ми има един келеш. Голям келеш. Оня ден... Здрасти. Здрасти. Как е вървили търговиката? Слава работа. Слаба работа ми. Кой чете книги тук? Никой. Никой ми. Слушай,
Ти откъде си? От Казанлък. Какво е? Аз съм от Карлово. О, земляк, здравей, бе! Здрасти. Тая книга каква е тук? Немско-български разговорник. Какво представлява? Четеш и разговаряш. Сам чете, сам разговаряш. Ами нямаш ли на други езици? Имам. Английско-български. Слушай, англичаните са кофти хора. Защо? Напротив, стабилитет. Той е стабилитет. Слушай, как е вечер тук? Слава работа. Слава работа. Слава работа, защото... Заправи вместо ред. Ай, гледай да върви тук търговиката, да чете народа. Абе, приятел, ти за къде си? За тука съм. Мани човек да не влиза тук. Като ги гледам тия с белите престилки, свят ми се вие. Бе нищо ми нямаше, дойдох уж тук да ми вадят зъби мъби. Повреди ми се сърцето, сега сливиците искат да ми вадят. Абе, дали боли, а? Разправят много кръв течала. Приятел, не се подреждай тук, не го... Не съм за преглед, не съм за преглед. Хайде сега, стига с тия работи. Вчера един дявол като тебе искаше да ни преди. Не съм за преглед ти си. Хайде, разкарайте от тук. Все дяволи се пишете. Той се оказва просто един шизофреник, Не може да бъде. Вие защо стоите пак тук, бе? Нали ви казах да се махат? Нали още не сте почнали? Ти откъде знаеш, че не сме почнали?
Какво има? Какво се е случило? Кажи. Нищо. Тогава защо си тук? Минавах от тук и това се обадих. Какво? Какво да се случи? Кажи. Хайде, кажи. Нищо. Тук не се пуши. Намерих 2 карти за Хисаря. Да ги взема ли? А? Какво ще правим в Хисаря? Пък и отпуск няма да ми дадат. Само на тебе не ти дават отпуск. Иди сама. Ти имаш нужда от почивка. Сама. Ами ако не искам да отида сама? Защо? Ще си намериш някого. Какво искаш да кажеш? Какво искаш да кажеш? Тебе питам, какво искаш да кажеш? Нищо. Моля, заповядайте. Сам съм. Моля, какво обичате? Извинете, масата е взета. Що бе, приятел? Аз си плащам, бе. За вас ще бъде по-удобно на барчето. Макар, че не си прав, дадено, готово. Готово. Гарко. Да, моля, какво обичате? Ами нещо по-завързано. Мога да ви предложа чинцано, уиски, White Horse, Рейчел, Курвазие. Което? Курвазие. Курвазие. Prosím vás, jsou tady 2 volné místa. 2 židle. Моля? Pro nás 2 židle, 2 místa. Свободни места? Ма заповядайте, моля ви се. Разбира се, че има. Заповядайте, седнете, моля ви се, седнете.
Малко така. Sprechen Sie Deutsch? Ами тя? Пък аз. Sprechen Sie Deutsch? Nein. Говорите по-руски. Нет. Говорю. Как да не говорю? Какво ще обичаш? Айде бе, майсторе, излагаме се пред чекинчета, бе. От половин час чакат, няма кой дой на масата. Да чакат, това не е бюфета. Дали си нещо за пиене? 3 сливови. Сливови. Това не е бира с кара. Донеси нещо по-завързано. Донеси курвуазие. 3 курвуазиета. Курвуазие, друго. Другото после. Айде. Курвуазие. Не, просим вас. Моля ви се, преди малко купих на буфета, моля ви се. Дори и да ме забравиш, аз песен отново ще връща в дланта ти моите пръсти, моите коси разпилени. И да искаш, и да не искаш, ти ще я слушаш винаги с мене. Аз имам. И от тебе. Дякую. Тенки. Не пушиш? Жалко. Австрийска. На здраве. Курвуазието, дето ви говорих. Здрави. Будем крепки. Не хотел би се си затанцоват? Не разбрах какво каза. Если ви хотите со мной танцевать? Танц. Ага. Готов? Само, че на руски пляска. Потом с тобой. Елай. Ела тримата. Ой, няма да чуя. Хайде! Я български инженер. Български инженер.
Добре дошъл, Ваше Величество шведски. Мерси. Бите. Тенк. Я ме доведе двете чекинчета. Кои чекинчета, бе? Няма такива? Има. С късите рокли. Само, че ги изпуснахме. Изпуснахте ги. Сега в 2 стола седим на земята. Ето как седим. Никой, бе! Бе, никой! Ела тук. Ела да направи севте. Ела. Виж сега какви хубави снимки прави. Ела. Гледай. Красота. Остави тая работа. Абе ще те направя с тебе като персийския шах ще станеш. Остави, бе, не излизам хубаво на снимки. Абе как не излизаш, бе? Аз то чужденци съм заснел, тебе няма да заснема сега. Хайде сега хубава работа. Бай Георги, тук да си като оса около мен. Опа. Така, готово. Хайде, дай стълбата. Разбери, бе, човек, не излизам хубаво на снимки. Абе, не дей се напъва, бе. Качи се на стълбата сега. Дай обицата. Дай обицата. Кое? Обицата, бе! Дай си ухото сега. Полека да не отскубнем. Така, готово. Махай стола. Така, седни. Не бой се, не хапе верблюда. Ще му хапе? Не бой се, не хапе, като ти казваме. Дай малко ухото да се вижда. Така, обицата. Оп! Горане, няма ли някой да смени Франца? Кой ще го смени, бе? Това ми се струва само качването и слизането. О, майстре, що седиш тук, бе? Починам си малко. Малкия, я върви да се измиеш и си отивай вкъщи, че сигурно те чака. Така да мислиш? Кое? Ще ме чакат вкъщи. Големи професори се раждате, бе. Мамо, стара... И стара на същото мнение. Даже не ми дава пари за цигари. Ти няма ли да тръгваш? Имам работа още малко, нещо не съм добре. Ако решиш, ние сме на стрелбището. Хико! Идвам! Айде, тръгваме! Милане, айде! Бате Благо, тук изкарват ли са добри пари? Зависи. Ние изкарваме, ама защо ги изкарваме? Не ми ги разправя на мен и тия. Знаеш колко е лошо, като нямаш пари за цигари? Цигари, а? Другарска помощ. Грижа за човека, а? Не се занасяй ми да ми ги върнеш от заплатата. От коя заплата? От твоята, от коя? Бате Благо, тук кога дават заплатите, бе? Ти не си се умил, бе. Аз не мога да ходя, той за мини ми приказа. Така казваш, тук дават заплати, защото съм закъсал нещо и ми трябват пари сега. На къде? Аз отивам на мач. Ти не си ли на училище? Или в събота не учите? Разпуснаха ни. Сигурно има само шестация, а? По физика ми писала 5. Голяма работа. И на мене хищ ми вървеше тази физика. Имах една Хайдутова, се казваше. Голяма работа.
Колко е часа? Сигурно минава 3:30. Закъснявам за мач. Всичко хубаво. Довиждане. Отида къде? Не знам, не съм намислил още. Здравейте, юнаци! Заповедайте на крадището, на луна бар да поведете! Фанфаловето море, да в чашите моле, лимонките моле! Пушка номер 2 стреля от моле! На печалбите! Ало, ало! На наградите! Така. Ни ми дава бомбони? Дай една пушка да мене. Готово? Как девушка? Разваля ми се без? Още една. Още една. Мерси. Служи тук се шмаде. Печели, момчето! Печели, момчето! Може да протреш жилет старо! Айде на нещата! Само, че мерника не пуска номер 2 инструмент. Наляво, малко наляво е. Не знае, че малко стреля. Заповедайте, момчета, насам, печели три лампов апарат от стрелка! При Бошко само се печели насам, момчета, ала! Франция, къде се губиш, бе? Можеше един да ме смени, а го раме. То не си струва само слизането и качването, бе. Само ми Какво мислиш да правиш? Ти какво искаш да правя? Слушай,
Или оправите работа, или... Или? Нито съм е молил, нито съм е викал. Мълчи де. Нали? Мълчи си де. Сигурна съм и се в тето. Мълчи де. Ти ще трябва да оправиш тази работа. Какво да оправим? Идва при тебе, а после... С този номер не. Слушай, или оправи тази работа, или... Вземай си багажа и се махай от тук. Не чуваш ли се какво говориш, Горане? Слушай, нека ти мине да, после ще говорим. Няма какво да говорим. А само така? Тогава се махай от тук. Той ще ми разправя на мене. Аз само така. Ако не съм прав, кажете. Абе, какво ще приказваме? По-добре да мълчим. Благо, дай една цигара. Нямам. Не дей така, бе, Горане. Не дей така. Цял живот живее ли си с такъв човек? Нито я знае, нито я познава. Нито я знае, нито я познава. Но знай, че е жена на друг. Добре, сега на всеки може да се случи. Човещина е. Абе, случва се. Знам, че се случва. Но утре на тебе може да ти се случи. Мен ме е жал за момичето, не за него. Утре на тебе може да ти се случи. Добре, добре. Аз само така. Да развалиш живота някому само така. Ако не беше Франца, някой друг щеше да е. Сигурно. Ама ако тебе бяха те повикали, ти щеш ли да отидеш? Кажи ли? Щеш ли да отидеш? Кой знае? Сигурно щях. Лъжеш. Лъжеш! Сава, айде да си ходим. Айде. Лъжеш. Не лъжа. Къде отиде? What she say? Виж какво. Извинявай. Вземи си я. Късмет ти. Ало, приятел. Масата е за групи. Стига с тия групи. Стига с тия групи, човек не може да обядва. Какво правите ви? И аз съм група. Златка. Бите. Бите нещо за обяд, бите. Масата е заета. Как бе, до сега нямаше никой? Масата е заета за групи и няма хляб. Виж какво? Няма никакво какво. Ти на мене не можеш да ми кажеш няма никакво. Ясно ли е? Бите. Бите. Бите.
Майсторе, дай да сладолет. Готово. Къде си се качил тук горе? Нали ти казах да не се отделяш от групата? Ама моля ви се, слушайте ме, няма да тичам се по диреви. Чакайте. Ало, Да? sprechen Sie Deutsch? Не. А, те спасете ли си? Калинке! Ти какво правиш тук? Здрасти. Ами с децата. Ти какво правиш тук? Ами аз на. И немски, а? Немски, шведски. Къде е Дончо? Вие от Карлово ли? Почакай малко тук с децата да намеря Дончо. Добре. Бягай, търси Донче. Деца, искате ли сладолет? Айде, бягайте. Майсторе, дай на децата по един сладолет. От Карловца. Карловче ли? Значи Карловец. Ей, Дончо, къде ходиш ти, бе? Що се цепиш ти от групата? Що не слушаш другарката? Ще вземеш да се загубиш някъде, да те открадне някой чужденец с колата. Дай му на него един сладолет, майсторе, даде. Сигурно си оженила, а? Ами... И деца имаш. Ей, тия всичките. А ти? Аз. Кога остава време? Ние, като офицерите от град на град, от строеж на строеж. Къде си сега? В Кремиковци. Ние отиваме на плаж. Ще дойде с нас, нали? Разбира се. Само да платя сметката. Добре. Отивайте ви, отивайте. Хайде с мен, деца. Хайде, отивайте. Хайде на плажа, хайде. Слушайте, ей, да слушате другарката. Да не излагаме Карлово, а? Няма да се излагаме тук пред чужденците, я. Хайде, отивайте. Само Левски. Така. Отивате ли си? Да. Но вие сте платили за 10 дни. Довиждане. От мене. Австрийска. Мерси. Шведския крал. Дай ми билета. Ей, Мишка, ма ние сме на главната трибуна, бе. Ти какво си мислиш, бе? Там въпросът с парите е съвсем друг. Мангизи! За нас парата въобще не е проблем. Номер 4 Здравко, номер 5 Ивко, номер 6 Кирилов, номер 7 Веселинов, номер 8 Соколов, номер 9 Аспаров. Мишка, купи плани да в чашите, бе. Не може. Мишка, не се прави на скрънза, да купи плани да в чашите. Не може, бе. Остана ми само една кинта за цигари. Нищо, бе, Мишка. Тама ще стигнете и за цигари, па и за бамони. Аре, бе! Не може, бе. Нямам ли пари, нямам самочувствие. Къде са другите? Кажете, за какво става дума? Мене ме оставиха като извънреден посланник. Това са чертежите за новия строеж. Кажете, как прекарвате времето си, другарю извънреден посланник? Чета по-малко, стягам се за изпит и уча. Да, знам, за тебе писах. Не се страхувайте. Няма да ви изям хляба. Защо си толкова груб? А ти защо се заяждаш? Как върви висшата математика? Горе-долу.
70, бе, 120 метра височина. И вървим по едни гради, като пейките такива. Ако се наложи, тичаме. Тега ни лага, бе. Що ще лъжа, бе? Да не ми плаши, че те лъжа. Я потича малко да те видя. Виж кой, аз съм уморен, а там на 70 метра височина... Нали бяха 120? Така ли, 120. Опасността ти дебне от всякъде. Ставаш като котка. Днеска, например, качваме се цялата бригада на най-високата града, като погледнах страшна работа. Обаче шефа вика, трябва да се заварява. Мишка вика, ти ще заваряваш. И мишката заварява, какво да прави? Искаш ли да те изпрати? Не дай, не ме е страх. Поне до спирката. Моля ти се, не съм дете. Знаеш ли, като се взема отпуска 30 дни и нощи ще спя. Ще се будя само за ядене. И Спас казваше същото. Понякога ми се струва, че главата ми ще се пръсне от това четене. Иде ми да захвърля следването, но после къде ще отида? Нали знаеш, най-голямото напрежение ме сменя да уча. Дето се вика, заедно треперим за изпитите и... Виждане. Довиждане. Валя, аз исках само... Исках... За малки. Шефа, като удари си мрък по масата. Къде бе? Аз съм равноправен член на бригада. Малки, къде? О, бати Милане. Здрасти. Малко културен отдих, а? Колко часа, много късно се прибираш. Абе, водеха папите на мат, запознайте се. Приятно ми е, Сашко. Кибрид имате? Той има. Заповядайте. Не, Няма нужда, тук живее технически, а? Сети ли си? Ага. И по-малко да приказваш. Абе, това е Милан от нашата бригада. Голям мой приятел. Скъпи, ако има нещо по-хубаво от щастието, желая ти и него. Това е пожеланието до старшина школник Ивко Гаврил. А! Спаси, кой беше тук ти, бе? Кой? Спаси ти дошъл! Добре дошъл, бе! Много рано си се върнал, бе! Това не е шеф, много си почернял ти, бе! Какво съм почернял? Аз изобщо не съм бил на плажа. Защо? Нямах време. Време си нямал. Ей, Горане, страшен е живота там, страшно нещо ти казвам. Голям лукс, голям шик. Баня, самостоятелна. Мадами, Франце! Дявол! Мадами! Запознах се с две чехини, искат да се женят за мене. Айде бе, двете ли бе, Спасе? Гледай го сега. И двете. Казвам им, добре, ама първо трябва да отида да питам приятели. Може ли? Няма как иначе. Това бе, Спасе? Камила, жива Камила. И нека... Я чакай. Поста тук, бе, Камили. Дай ще ги загрешим на вратата. Виж, ала тук. Дай аз да видя.
Я как се снимал с обувки. Внимай да не закриш оная снимката. Няма. Горане, слушай, айде да се почерпим. Пушете, приятели, пушете филтър. Хотел Европа, значи. Кумин! Страшна работа. Пушете, да, приятели, пушете. Бира скара. Хората там едат медальони. Ти курвазе, чули си кой е? Пак аз съм пил. Хайде, бе, Горане, айде отиваме да ме разправим цяла седмица, ще ме разправим. Добре, хайде. Със същата песен всички момчета от бригадата на Горан Ботев изпращат